Господин Илиев, можете ли да кажете сега вече кой го няма, кой няма да дойде, по каква причина? Защото от последните информации се превръща като, така изглежда, че националният отбор малко като разграден двор. Който не го боли нещо или трябва да почива, не може да дойде, клубовете не го пускат. Така, добър ден първо на всички. Извиняваме се, нали, за промяната в часа. Имаше някои неща, които, нали, друго събитие трябваше да се уважи. Второ, тъй като дам интервю на него, той ще го пусне, други ще преписва, но не е коректно. Така че в момента ситуацията е, когато сме имали човек, който отсъства, сме мислили за заместник и сме обявявали кой е повикан. Така да тръгнем хронологично. Нали? Първото нещо, което Петко Христов след последния матч получихме от важен от него, от медицинския щаб, имаше доклад, че има проблеми физически, е добре да бъде съхранен, за да се възстанови за другия сезон. Се съгласихме. След това Лукас Петков получи неприятна контузия, влезена, има разкъсани лъкнава, влезена и той пропуска нали, матча. След това нали, случая дойде с футболист Целнодогорец, че нали, има някои контузини, други няма да дойдат предвид на рано почване, подготовка и квалификация в Шампионска лига за нас. Като тренерски щаб, това е разочароващо и неприятно, тъй като в тези всички мачове, които предстоят двата, се гради нещо, което нали, искаме да поставим по-друго лице от предните квалификации, говоря за Лига на нациите. И не са официалните мачове, където нали, трябва да изграждаш нещо в тези мачове, така че сме разочаровани от нали, хора, на които разчитаме няма да може да дойдат. То поне сега за Недялков знаем, че има проблеми. Казах, всеки преценява за себе си, а и ние за бъдеще преценяваме на кого да разчитаме. Следващия, който нали, имаше проблеми с лезен от старата контузия от Азербайджан, получихме също доклад от медицинския екип на ВИЦ. Беше се опитва да тренира и да помогне на отбора. Да. Без да звучи провокативно, да допълня този въпрос, все пак как гледате на това клубовете да не искат да пускат играчите си, имайки преди, че все пак са официални дати за мача на националния отбор? Аз ви казах, разочаровани сме от което, тъй като са хора, които могат да помогнат на националния отбор. Ние също имаме национали. Но ще нали една седмица почивка след мача с Словения и мисля, че няма такива драми за 4-5 дена да изпустиш, но всеки решава за себе си. Така че ние казах за бъдеще, ще преценяваме на кой да разчитам. Метори, кой някой друг пропуска? Груев казахме и последния беше Светлю Ковачев, седния. Де факто трима с глезени и четирима с глезени и третия, тримата от Лудогорец. Сега за Светлю Ковачев също има проблеми с глезена. И сме препоръчали почивка. Така че това са фактите. Със сигурност няма тук, не съм излязал да се изказвам моите чувства и така нататък. Говорим с факти и тези хора, които са зад мен, следващите два мача, да, за някои са контроли, но за тези другите отбори са подготовка за европейско, така че ние трябва да срещнем или да посрещнем тези мачове съвсем отговорно. И без, нали, после да търсим и оправдание, че 8 човека са пропуснали от първоначалния избор. Те хора, мисля, които дойдоха с често издостоинство, ще защитават фанелката. И какво искате да видите лично от тези контроли? И в предния матч с Азербайджан, последния по-точно матч, имахме добри периоди. Пресиране високо, държахме, стигнахме до ситуации, можехме да затворим матча. Имахме и не толкова добри периоди. Значи това, което искаме е да се увеличи самочувствието ни при контрола на топката, нещо, което
нали, с времето сме го поизгубили. Естествено да играем по-агресивно в защита, да стоим малко по-далеч от нашата врата. Неща, които всеки един тренер може да ги иска, се надяваме. Също добри отбори, както са Румъния и Словения, да покажем още по-добро израстване на предните матчи. Дали с отсъстващите има ли други футболисти, на които смята да извикате движение? И каква е ситуация с Валентинов, който ако не се лъжа в неделя има плей-оф за влизане в серия, ваш се присъедините от Матура? Да, за сега, дай Боже да няма други контузии, да се налага да викаме на други хора. При Валю Антов сме в контакт с него, той се пристига на трети. Влиза на лагер и с Словения, дай Боже да няма някакви проблеми в последния матч, е готов да играе. Нали, поемиха се информации, че бил поморен, нормално е да е поморен, но той, както се казва, с нетърпение очаква да първо да влезнат в серия, дай Боже, пожелаем го, и второ да изиграе втория матч с Словения. Господин Илиев, само да ви питам, предвид факта, че наистина 7 души ги няма, предполагам, че има и други играчи, които са в списъка ви, но като Дани Наумов нямат мачове. Доколко можем да си направим изводи за състав, за квалификациите през есента от тези две контроли? Не, то от всеки един лагер са вади изводи. Дори от тези седмиците преди лагера може да се извадим полуки за следващите, за напред. Така че, нали, Дани Наумов и други момчета сме, както ви казах, и през седмиците в интервю, са опция. Това, че не са днес някой с нас. Не, но както виждате, основата от първите мачове, голяма част, около 15 човека, 16 са тук, така че и ако не бяха, нали, тези отсъствия, които са, може би около 20 човека от първия лагер, чаха се на лице. Предстоят мачове с представители, които ще играят на европейското, по-различна ли мотивацията, знам, че звучи до някъде, може би обидно, но играхте преди това с Танзания и Азербайджан, сега с много по-сериозни съперници, и като треньор обръщате внимание на това, че все пак играете с наистина отбори, които има какво да покажат и какво да ви изненадат. Надяваме се да не ни изненадат. Второ, естествено, че футболистите знаят, че отиваме на добри мачове, добри проверки срещу отбори, които се готвят за европейско. И при тях, както казах в началото, със сигурност няма, те ще са готови в, нали, говорим, амбицирани, и ние трябва да отговорим със също. Тъй като всеки един, който дойде сега, им благодарихме за което, сигурно може да иска да почива, но щом е дошъл тук и както тренираха вчера с това желание, аз мисля, че няма да има проблеми специално с мотивацията. Може да има проблеми с някакви, нали, други неща на терена, но с мотивацията със сигурност няма. И за финал какво става с вашия договор с Черноморе? Ами казахме, че всички неща са уточнени и предполагам, че отидеме да, нали, да се подпише отново споразумение с националния отбор, че, нали, може да се водят и два отбора и да се продължи. Сметнахме двете страни, че може би е добър вариант, тъй като да, няма да имаме много време за почивка с Петю Костадинов, но пък сме постоянно в българския футбол, знаем почти всички отбори. Така че може би сме по-запознати с качеството на всичкото играе в нашето първенство. Като допълнение към въпроса, две дни по една месеца предполагаме доста сложно като процес дори. Успявате ли, убедени сте, че следващата една година този календар ще ви ще може да спрете? Ами за сега се справихме долу-горе. Горе е на клубно ниво и тук долу-горе в националния отбор. Надяваме се да продължим така. Да, има септември, октомври, ноември, има три лагера по 10 дни. Но ние в Черно море сме, нали, имаме вариант с Веско Бранимиров, поема нещата и нямахме проблеми. Както виждате, втория сезон справихме почти след както през първия, така че от единствено, нали, както ви казахте, нали, психологически малко ще е тежко, влизаш от първенство в лагер, нямаме почивка, но пък нищо сме преценили и сме приели да продължим, значи се преценяваме, че се заслужава.